Председателят на Европейската федерация по мотоциклетизъм Волфган Сръб посети спортната палата, където проведе едночасов разговор с министъра на младежта и спорта Красен Кралев. Поводът беше липсата на международен лиценз на Българската федерация по мотоциклетизъм и бъдещето на моторния спорт у нас. След края Сръб отговори и на журналистически въпроси. Не излизам доволен от срещата с министър Красен Кралев, въпреки че тя премина в приятелска атмосфера. Тук съм, за да помогна на мотоциклетния спорт в България и да разрешим толкова сложния казус за лицензирането на Българската федерация. Обясних на министър Кралев подробно ситуацията и всички документи. Дано да ме е разбрал, пред каква опасност е. Всяка една международна федерация работи с промоутърски фирми и това е практика по целия свят. Вашите задължения са натрупани през последните няколко години и трябва да бъдат изчистени. От компанията Ютстрим, начало с техния президент Джузепе Лунго, имат изрядни договори за предишните ви домакинства на кръгове от световния шампионат и направиха сериозни отстъпки от задълженията. Сега са малко над 1 милион евро и трябва да бъдат платени. Не мога да разбера защо правителството ви не прави нищо по този въпрос. Нека и министър-председателя Бойко Борисов да вземе отношение. Абсолютно реална е опасността да загубите не едно, а няколко поколения с класни състезатели. Вие имате всичко. Таланти, чудесни трасета, бази и възможности за мотоциклетен спорт. Всичко. За пример сте в организационно отношение по време на състезанията. Федерацията ви е невероятно професионална. Рекламата, която получава България в световен мащаб е огромна. Това ще го загубите с лека ръка. Дори Формула 1 работи с официални промоутъри, големите тенис турнири също, бокс и така нататък. Дано господин Борисов да вземе отношение. Той е сериозен човек и трябва да се намеси. На въпрос какво бъдеще вижда за мотоциклетния спорт в България за следващата година, Волфган Сръб беше категоричен. Оставихме свободна дата на 29 май 2016 за състезание от световния шампионат по мотокрос отворена. Може да видите в календара за до година. Изцяло с идеята и надеждата, че България ще получи това домакинство. През следващата седмица се събираме на изпълнителен комитет и ще вземеме решение. За сега няма шанс да получите одобрение, докато не бъде платена сумата към официалния ни промоутър, колкото и да ни се иска. Всяка държава членка на нашата федерация го прави абсолютно на време. Заради авторитета на Богдан Николов и заслугите ви към мотоциклетния спорт, изчакваме. Вече има няколко кандидати за тази дата. Интересът към нашия спорт е голям и за всяка държава е чест и престиж да бъде домакин на кръг от световния шампионат. Завърши Волфган Сръб.